Когато вятърът се промъкне в кошера, дори и през най-малката пукнатина, пчелите го усещат веднага. Те не понасят течение. За тях това е заплаха. Затова какво правят? Ще ви кажа. Започват да замазват. Оплътняват всяка една пролука с онова тъмно кафяво и лепкащо вещество, което приготвят сами. Може би се досещате, става въпрос за прополиса. Медосбора на този пчелин приключи, затова горе-долу в същото време на годината, всяка година, започвам да събирам възможно най-чистия прополис, на който съм способен. Какво правят пчелите? Събират смоли от дърветата, смесват ги с слюнка и восък и така създават свой собствен естествен щит. Обичам да го наричам бодигард. Това е антибиотик, дезинфектант, строителен материал и дори понякога охрана за кошера. Всичко в едно, с прополиса. Точно това древно поведение на пчелите, че не обичат течения, използвам и аз, за да събера прополиса. С помощта на какво? Ето на този прополисов колектор или решетка. Това е една гъвкава решетка, която поставям върху горната част на кошера, точно над питите. Правя така, че да пропускам леко течение от дъното към тавана на кошера. Как постигам това? Обикновено капака на кошера е поставен ето така. Производителите на тези финландски кошери, които ползвам, са измислили един много прост начин. Завъртаме капака ето така. По този начин се създава ето тази пролука, която прави течението в кошера. Пчелите веднага се заемат с задачата, защото за тях това няма да е продукт, а мярка за сигурност. След няколко дни или седмица-две, никога не бързам, този колектор ще бъде плътно покрит с прополис, който прополис замразявам леко и използвам неговото физично свойство да става рунлив при замразяване. Отчупвам внимателно на кристалчета от този колектор и по този начин имам най-чистия възможен прополис, с който по-късно приготвяме прополисова тинктура, както и билковите спрейове за гърло и за нос, които повечето от вас познават отлично. Интересно ли ви е? Ще ви разкажа пак.